Здравейте хора, добре дошли в новия епизод, където пак отново ще играя тази игра, която е доста добра. Гледайте. Така, хоп. Имам също така и райфъл, който е доста добър. Трябва някой малко храна да посъбери, аз всичко ли трябва да правя тук почти. На своето оберче. Сега се прибирам в дома. Писна. Няма брат, всеки чака да завърши. Хоп. Крафваме сега. Той си крафваме аз. То всяка добра. Ей, чак то. Добре, на вас кой ви отпил постоянно бе хора. Ало, не. Абсурд. Така, стоя си там за клещето. Ще ми идва добре. Да, един вълк ме преследва. Дай си сосодата. И аз трябва да умра. Не, аз се прибера жив и здрав, но повече ще каря да прибера. Така, това ще го удари. Кой е базяви? Пилес Борис. Ай, тръгвай, откъдето да. Тръгвай. Хора, ден 30. Постижение. Трейдър, брат, сори, нямам кожа от мечка още. Да не кия, това е въпрос. Хора, аз съм малко ще да пребия малко вълци и това да го спаса. Веройки ме гони още една мечка. Направо ако искаш обазата. Покана да си за обяд. Айде. Хоп. Памперс дека. Оп. Чекай. Некой да. Майко да влеза. Виде го не как влезна обаз. Аз верно го покалих това. Бига бе пъти, шо стоиш като кукуица? Аз не трябва да напият аз. Кожа нема ли?
Има? Да. Да, брат, знам, че трябва кожа от мечка, ама едва нямам. Вчера му дам на то Сасаки Кигуида там. То му дам малко кожа и за него. Вчера да гледам мапа къде е. А той си удобва. Здравейте! Аз съм новата ви госпожа. Госпожа Патканка. Ама сега за тази работа, където ще идва тук, ще ми трябва доста помощ. А именно да се кача от тук отгоре. Чакай, ти са кош поставиш, я да? Добре. Има ли още? Не. Няма патрони. Сега ще остава всичко. $155 пари. Има ли нещо? Да си го оставям също. Чуете тази чушка да взема. Ден 33. Не, още каквото е. Изяж си главата. Не, още каквото е, изяж си главата, как му казах. Айде, брат, поставяй така, точно така, браво, брат, най-красивото момченце. Абе, брат, само ти кажа, че и трябва малко сапленги, така че аз сега събира само сапленги без дърво. Това са забавя душ, така че дървото да ни трябва. 25 сапленги, тук са и нужни. Кой иска да ги поставя? Против. Така. Ама и храна трябва малко да посъберем, че хората гледат ето. Водите да разпространим. Да има бира. Къде са пригод? Тук я са преди. Така, хора, ето може да видите какво достигнах през последните няколко дни тук, както минах. Защото вече много близо някъде 5 часа всичките епизоди. Да, ето. Всяки идва тия с братлите малко и с пушките и другите неща, но ние ще се справим, защото имаме такова. Аз имам Air Rifle, имам копия и тази бойца не трябва да държим. И това са ми нещата. Хоп и хоп. Особено да по копията колко много били. Премах се постоянно много лева.
Айде, ти ке правиш ли нещо чуча или така ке ми седиш тук като някой катерец? Не, ти трябва да правиш нещо, извинявам се за да ви обича. Това ще обградим цялата база хора. Затова са в момента... Нищо. Кой се опитва тук да се прави това шеф? Хем се желязно, това няма нищо да може да ми направите. Чая да си изтрафна с едно такова. Заправят. Ай, взимай. Ти бе да кръстваш. Фермата. Има само с фермата. Много. Това вижте. Вече може да си ходим. Брат, иди малко с брадата, рад спи малко да росоли. Така хора, благодаря, че гледах това видео, надявам се да ви е харесало, ако така може да оставите по един мощ, това е се абонирайте на канала с камбанка и ще се видим в следващия епизод. Чао!